Здравейте! Добре дошъл отново в моя канал Филяк. Стана ми навик Стана ти... Кое? да участвам в твоите видеа. Ви така, ама в YouTube то нямаше YouTube канал, аз не го ползвах много години. Да, и с Ти това си първия ми гост. доста ощети аудиторията си. Ами да, но вече сме back in the game. Сега по същество вече, защото така може да се говорим много дълго време. Едва едно кафе сме изпили, а предстоят още 2-3. Просекота? Да. Искаме да зачекнем една тема. Зачекнем подходяща дума. Да тестваме как ще проходи в този канал темата, защото може да я развием и то много. Да, най-вече от позицията ни на хора с опит, не толкова на експерти. И това е темата за родителството и отглеждането на деца. Много си мислим върху тази тема, дискутираме я и си даваме сметка, че цялата тази информация, която е в интернет, в книгите, супер е, да, учим много, но понякога че ли може малко да се подведем в грешната посока и всъщност... Да, това е едно на ръка, че живеем във времена, където има страшно много информация и човек може да се обърка и изгуби в нея. Другия проблем е, че родителите, включително и нашите родители, може би и съвременните родители, които те първи ще имат деца, искат да вкарат децата си в един общ кълъп, който е идентифициран от обществото като успешен. Тоест всеки да ходи на училище, да получава шестици, след това да си избере стабилна професия, която е мейнстрим, т.е. програмист, адвокат, бизнес и тем подобне. Защото се счита, че това гарантира някакъв успех, материална сигурност и съответно щастие. Нали? И ако нямаш диплома от престижен университет, значи си се провалил в живота. Което... Да, това е разбирането на нашите родители най-вече. Да, на нашето поколение малко вече се размива тази абстрактна реалност, в която ако имаш диплома от хубав университет и образование, ти ще си успешен. Защото в моето обкръжение има много хора, които са завършили университет и в някакъв момент си изберат дейност, която няма нищо общо с образованието. Имам и приятели, които са със средно образование, а преди 20 години да кажеш, че някой има средно, той или е затворник, или е от младсенствата, или пък е супер несериозен. Да. А в мен тези хора са средно, които са избрали да не си губят време с университет, са започнали да се развиват от млади тинейджери в някаква сфера, като например видео за снимане, да кажем, в момента просперират. Така че е много субективно дали наистина, ако имаш образование, че ще си успешен човек или не. Особено в наши дни, където можеш да си надбавиш информацията съвсем достъпно през компютър или телефон. Не е нужда да ходиш в университет, където единствено само оттам можеш да научиш тази информация, както е било преди 20-30 години преди ерата на интернет, е напълно излишно да губиш 4 години. Това е наше мнение. Сега дали ще проработи за вас или не, има инструменти, с които може да проверите това нещо. Аз една тема също искам да засегна, защото тя е малко по-различна, но пък за мен е актуална. Темата за gentle parenting. Това е да уважаваш чувства детето си, да не му се караш, когато, например, е разстроено и да можеш да му обясниш, че в момента е тъжно, да вербализираш емоциите, така че то да е по-осъзнато. Сега ти защитаваш тази. Да знам дали аз вземам нож. Не, защото ще сме на нож, ако си за това. Точно обратното искам да кажа, че всъщност да, разбира се, че трябва да сме емоционално интелигентни и абсолютно да уважаваме чувства на децата си. Те от малки си имат чувства и абсолютно имат право да се чувстват това, което си чувстват, независимо какво е нашето мнение в дадената ситуация. Но всяко дете е различно, т.е. дори от тази гледна точка аз смятам, че трябва да има индивидуален подход към всяко дете. Да. Като и двамата сме твърдо против насилието към деца. Точно тук искам да вкараме малко human design, понеже Матиас обича да прекрачва граници. Ние двамата с Филяка знаем откъде идва това и може би на някой ще им прозвучи като оправдание, но за тези от вас, които разбират поне малко от human design, той е цяло дефиниран манифестор, което означава, че е като един танк. Това дете е абсолютно като си науми нещо, нищо не може да го спре. Първо да кажем какво... Всъщност манифестора е част от Human Design системата. Системата Human Design е инструмент за себепознание. Себепознание е до такава степен, че можеш да разбереш същността на човек, неговото поведение, неговите предпочитания, изобщо как функционира и защо. Изключително полезна система. Ние всъщност експериментираме с нея от 5 години. Откакто Матиас се Както Матиас се появи в нашия живот, всъщност системата се появи заедно с него, което може би не е случайност, тъй като той е манифестор. И наистина е специфично дете. Между другото, той, ако живееше в друго семейство, съм направо убедена, ако някой не разбира и не е емоционално интелигентен или не се интересува от някакви такива системи, че може би щяха да го млатят яко вкъщи, защото той прекрачва граници, които понякога са
опасни. И ние, знаейки обаче, че той е цяло дефиниран манифестор, човек, който просто има много силна енергия, трябва по много по-различен начин да му се обясняват нещата и въобще ние да подхождаме към него, за да не започне с автоагресия към себе си. Защото експериментирайки с Human Design сме разбрали, че всъщност възрастни, които са с подобни характеристики на неговите, започват да проявяват или автоагресия, или агресия към дете, жена и така нататък. Затова и ние много внимаваме как подхождаме, когато той проявява агресия и е гневен към някой или наше решение. Нали? Искаме ли какво си, ние не го глезим и аз не разглезвам и другите деца, поставям им граници, не може да се даде корнфлекс сутрин, обед и вечер. Обаче, нали, за да мога да смекча ситуацията, по-скоро избирам да не купувам, защото има ли го вкъщи, конфликтът е ясно, че ще бъде на лице и то не от разглезване. Аз не пазарувам супер много, не купувам супер много излишни играчки, напротив, децата са супер земни. Обаче той си има една сила в него, която тя е от рождение. И тя затова една жена се свърза с нас и ни предупреди, ние даже тогава въобще, той беше такова едно ангелче. Беше най-доброто бебе, най-сладкото дете, спеше под режим, сам си беше изградил някаква си негова система, въобще на всичко. Ние не очаквахме, че това дете ще стане това дете, което Да, тя не предупреди, че имаме... Огън. Огън и жук пел. Ние започнахме с манифестори, ще обходим другите типове, но тъй като заговорихме за Матиас, всъщност един от лайфхаковете, които благодарение на Human Design разбрахме, когато го натисне емоцията, тъй като той е с емоционален авторитет и покачването на емоцията в него му засенчва рационалността. Точно така. И не всеки човек е така. Я ще кажа, всеки човек е така, това не е вярно. Не е верно, да. Тук ви говоря за тотална глухота. Наистина човека изчезва, той е в емоцията си и знаеш, че колкото и да го натискаш с разговор, не става. Това, което аз правя, не знам ти какво правиш аз тъплите. Аз също може да го правя, го оставям Оставяме насаме, докато му мине емоционалната вълна, докато оттихне емоцията му и тогава вече влизаме в комуникация. И реално той много често се връща и се извинява, без да сме се карали, да сме му викали или каквото и да било, ние го оставяме, минава, той осъзнава, че е допуснал грешка и след това идва и се извинява. И всъщност, откакто го научих това, на мен ми е по-лесно, защото в началото и аз имах съпротива си, казвам, Human Design, манифестори, емоционални центрове, обаче наистина работи и на мен ми е по-леко, защото вляза ли аз в неговата емоция или в конфликт с него, аз почвам да се треса от нерви и почвам да викам. И то всъщност ефектът става просто Ставаме заложник на неговата енергетика, тъй като неговата енергетика спрямо нашата е много по-наситена. Въпреки, че в детско тяло. Но аз го чувствам като да е бая по-силен. Самата енергия, е много наситена. Така, ние през история искаме да вдигнем темата за Human Design, защото на нас лично ни е било много полезно да използваме тази система в отглеждането на деца. Всъщност това, което правим сега е като услуга към хората, които наистина искат да опознаят децата си и да не ги вкарат в общия кълъп, който не е задължителен да бъде в помощ. През Human Design и въобще от нашия опит сме се научили да подхождаме към всяко дете като към отделна личност, защото всяко дете е различно. Вкъщи има 4 деца. Може да имат нещо малко общо, но генерално са изключително различни. Да им се скара за едно и също нещо, реакцията е тотално противоположна. Манифесторите, както ви казахме, особено с дефинирана емоция, са най-сложни, трудни, енергията е задушаваща и там трябва да ги оставим да им мине емоцията, да им поставим здравословни граници и, например, дори в къщи да обособим помещение или място, където може да оставим детето, да си пореве, покрещи, но да не може да се самонарани. Тоест, това е много важно. И дори да го наблюдаваме, да го оставим да си преживее емоцията и накрая може да я вербализираме, както не само е модерно, ами и полезно. Разбирам, че изпитваш гняв, но не може да удреш сестра си или не може да хвърляш чини по масата или по пода. Да, поставяш граница. В основата е, че манифесторите обичат да инициират. Тоест, те си наумяват нещо и решават да го направят. Матия се слага стол върху стол, за да стигне до киселото мляко. В смисъл, стол върху стол. Да разбирате, че той на 3 годинки може да падне и да си чупи главата буквално, което не е окей. Да. Съответно, какво направих? Сложих киселото мляко на ално. Осъзнах, че понякога ще си го вземе. Пак ако има нещо нездравословно, пак казвам, не го купувам, защото тогава провокирам огромен скандал между мен и него. И то той го инициира, съответно. И сега, когато имаш дете, което е будно, иницииращо, наумява се нещо и го прави, в случая на манифесторите не е най-доброто решение да ги ограничаваш. Да ограничаваш полето им на действие. Защото това
урязва крилете им и след време те ще се чувстват непълноценни и тази инициация, която може да промени, да трансформира света, със сигурност техния свят, ако функционират правилно като манифестори, т.е. да пробиват и да поправят път там, където няма, след време да инициират бизнеси, взаимоотношения, да откриват нови неща, работещи модели за хората, да бъдат в помощ. Когато са малки, ако им казваме не дей да ходиш там, не прави това, не се дръж по този начин, ние ги вкарваме в един кълъп, който не е подходящ за тях. И те никога няма да реализират пълния си потенциал на толкова мощни индивиди, защото манифестор е един от най-мощните типове, дори най-мощният. И да дадем един битов пример, за да ви е по-лесно. Когато става въпрос за храна, например, детето не искам това, не искам това, слагате 3 неща на масата и казвате, това има за вечеря, избери. Да. Тоест това е, няма друго. Точно така. Обаче ако имате в хладилника нещо, което потенциално той знае, че е там или тя, може и да си го взема. Тогава вие трябва да сте сигурни, че го няма това нещо и наистина избора да е между това, което е здравословно за вашето дете и смятате, че е редно да си хапва вечер. Така че тук по-скоро слагате опциите, излагате ги пред тях и карате детето да инициира и да избере. Случвало ми се с дрехите на Матиас. Той абсолютно не понася да носи нови дрехи, не иска да му купуваме дрехи. Прави го напук, защото вижда, че за нас все пак е важно той да е чист и спретнат. Да. И ни дразни. И дори ако му кажа много е грозна дадена дреха, излиза с нея. Ако му кажа много е красива, се изнервя, съблича и я къса, разбирате ли? И аз преди една седмица ми се случи, буквално всичко, което той иска да облече е мръсно или в сушилнята. Има две опции. До последно се тръжка и аз накрая му казах, виж, аз нямам друго какво да ти предложа, оставям ти ги тук, избери и аз се махнах, но му говорих спокойно. Наистина, 3 минути по-късно той беше облечен, обут и на вратата. Искам да отворя една скоба, която е изключително важна. Ключовата дума за подхода към манифестор е информиране. Един манифестор трябва да бъде информиран за своите опции и в същото време да научите детето си манифестор от рана детска възраст да информира за своите решения. Например, отивам на дискотека или отивам до магазина, а не просто изведнъж детето го няма, той отишъл до магазина. И казвам, аз исках да си купя сандвич. Ами не само за това, дори в битов план, докато още е дете на 3-4-5 години, може да информира за действията си. Той ни информира, винаги казва, аз отивам до туалетна. Значи той винаги, мамо, аз отивам да... И аз така да си викам, защо всеки път го прави? Да. Всеки път. Това е изключително здравословно поведение. Манифесторът трябва да информира за своите действия и съответно ближните му и хората, с които взаимодейства, също да се опитват да го информират. Най-важното, което искам да подчертаем, е за емоционалния център все пак, защото всеки тип може да има емоции и да няма емоции. При манифесторите, както казахме, емоцията е много специфична. На манифестора емоцията е свързана с гняв, защото това е не себе темата на манифестора и това е най-ниската точка на проявлението му. Тоест емоция веднага прилива в агресия и тази агресия може да бъде насочена към околните, може да бъде насочена и към себе си. Точно. Затова по време на емоционална вихрушка или вълна, ние трябва да оставяме детето да бъде в собствената си аура, да се тръжка, да се вайка и когато му мине 5-10 минути, при децата не продължава твърде дълго тази емоционална вълна, детето само ще дойде при нас да ни информира, че съжалява за това, което е направил, или ще иска нещо, с което да скъси дистанцията в знак на признание, че той е сбъркал. Да, точно. Докато ако е в емоция и вие се опитвате да я погасите с олио, няма да се получи. Точно, той се заключва в този момент. Върху огънен газ. Да, но трябва да проверите дали децето ви има дефиниран емоционален център. Да, пишете ни в коментарите. Приливаме сега темата към прожекторите, защото съвет от нас. Манифестори и прожектори, това са неенергиен тип. Неенергийният тип, когато си ляга вечер, не трябва да е крайно преуморен. И когато си легне, трябва да чете книжка, да си играе в леглото, да си говорите, за да може да се успокои след цялата енергия, която е попил детенцето. Да. Така че не може да разчитате, че детето манифестор или прожектор ще легне и ще заспи веднага. Няма да се случи Ние това. сме рецептивни същества и прожектори и манифестори, особено Като прожекторите. гъби сме. И Пиваме всъщност всичко. това, че сме не енергиен тип, не означава, че нямаме енергия. Даже много често децата, които са хиперактивни в ранна детска възраст, сме били. са именно прожектори. Слава Богу, че нямаме дете. Защото ние като имаме отворен сакрален център, който е генераторски център и само генераторите го имат, но ние като го нямаме, това е уязвимо за нас. Ние взимаме от техния център на заем енергия и често не знаем какво да правим с тази енергия, превъзбуждаме се, особено като деца
и за тази превъзбуда започваме да вземаме грешни решения, да правим бели, да не можем да заспим и така Се носи нататък. на 10 кафета, вечерта в 10. Мисля, Да. така си го представете. За детето прожектор е изключително важно индивидуалният подход. Ако имате дете прожектор, вие вече знаете, че имате специално дете. Това са децата, които задават въпроси като възрастни. Постоянно. Това са децата, които обичат да разпитват човека, с който взаимодействат. Да общуват с възрастни. Това са и децата, които може да са малко по-дръпнати, зависи от другите дефиниции, които детето има. Но най-важното е, ако имате дете прожектор, то да прекарва индивидуално време, едно в едно, с единия родител и с другия. Децата прожектори не варият добре в така наречените пенти. Пента е когато имаме повече от 3 човека в взаимодействие един с друг. Не виреят добре в институции, училище, детска градина, затова може би в училище ще се наложи да има частен учител, да ходи на уроци, за да може да сваща материала Нали, по-добре. това е в най-добрия случай, ако наистина следвате Human Design правилата. Естествено... Аз лично обожава да ходя на уроци, всичко разбирах от раз, ама такова И от аз раз. В предпочитах училище хора въобще ми беше индивидуалния окей. подход. И усещах, но сега аз тогава не разбирах от Human Design, не осъзнавах, че това са външни енергии, но сега като си спомня какво чувствах в училище, наистина ми беше крайно неприятно. Да продължаваме с генераторите. София и Сиена са чисти генератори, без емоция, но с корен. Тук може да разкажеш за корена. Той Матиас има корени, Беатрис, всъщност всички имат корен. Да. Това са деца, които генерално за корена, независимо какъв тип са. Генерално за корена, както при децата, така и при възрастните, при децата е по-лесно. Тук става въпрос за енергиен център, кореновият център. Има енергия, която трябва да се изразходи. И ако не се И израстат. ако не се изразходи, натрупване на килограми, задържане на вода, О, да. без Глезените съне, може да се... да, не проблеми знаете с да държите съня и вода. прочее. Разбира се, децата, докато са малки, не са толкова повлияни, защото натурално те са в по-голямо движение, отколкото възрастните. Притичкват наляво надясно, заиграват се с други деца. Абе, трябва да спортуват с други думи. Нали? Да, добре е тези деца, които имат корен, ако водят по-застоял начин на живот заради родителите си или заради себе си, да бъдат пускани на спорт, който да бъде експлозивен. Тоест не говорим за йога за деца, а говорим за тенис, Баскетбол, волейбол. за футбол, да. Карате не е по-бавен, не е айкидо, примерно. Да. А по-скоро тези по-леките спортове, те са за хора, които нямат много моторни центрове. Например, аз нямам нито един мотор като прожектор, нямам нито, разбира се, сакрал, нито его, нито емоция, нито корен, съответно. При мен фитнеса, ако не си обръщам внимание, мога да си нанеса щети. Реално съм си ги нанесла в тинейджерските години, Да. така че е хубаво да си преглеждате тия неща. Тук зависи дали детето е с активно и пасивно Но тяло. тук вече задълбаваме, но Задълбаваме. това по-нататък ще направим видео, защото е интересно. Да, това беше за кореновия център. Сега за генератора като тип. Какъв е подхода? Кое работи? Те са много слънчеви деца, много често, отзивчиви такива. Генератора Лайк. обича структура. Да, много е важно Това е да имате основното. рутина, ако Да. детето ви е генератор, като ние сме прожектори. Аз лично, наистина, трудно ми е да структурирам деня така, че да има окей на София и на Сиена, но във времето разбрах, че за тях е много важно и се старая да го правя. И като им кажа, че утре ще имат йога, наистина всеки вторник да имат йога или всеки път да ходят на танци. Да не се отмятам от това, което съм заявила. Но аз съм и без его и просто съм прожектор и при мен винаги плановете могат да се променят движения. Мен това ми доставя удоволствие да ги променям, спрямо зависи. Но на тях не има окей това нещо. Те са Съответно, структурата. да, особено Сиена, там е, на нея емисията на живота е много специфична, тя е доминиан, тя е много доминираща. Както и да е. Идеята е рутина. Ставате в 8, хапвате, след това обяд, излизате, разхождате, след това учите, имате рутина, структура и това ги удовлетворява. Хубаво е, децата генератори, те се го носят като енергетика, но е добре и вие да го възпитате това в тях, да им давате задачки, които да завършват. Оправи си стаята. Може и да не е нещо досадно за тях. Трябва да има цикъл, начало и край. И когато има край, те ще чувстват удовлетворение. Да, Ако защото- рисуват рисунка, да я донарисуват сега, не да я оставяте. Прожектора няма да я донарисува, той най-вероятно ще отиде да прави нещо. Да, но всъщност Разсея. генотипно мозъка на генератора работи по такъв начин, че при всяка завършена задача, всеки завършен цикъл, самия мозък Отпуска хормон на хормони, да, серотонин, допамин и прочее, докато мозъка на прожектора не работи по този начин. Ние не работим на цикли и затова много прожектори са малко по-хаотични, по-творчески насочени. А генератор има нужда от структура. Освен структура, при вземането на решения, на децата генератори трябва да се дават избори. Опции. Въпроси. Задавайте въпроси. Въпрос с затворен край. Искаш ли това
Искаш ли хляб? Искаш ли сирене? Примерно, ако ги питам какво ви се яде днес, винаги отговоря, не знам. Не знам. Направо поудявам. Но ако им зададете въпрос с отворен край, като например, искаш ли пица, искаш ли хляб, искаш ли супа, Слушате звуците, които издават, дори не винаги думите. да, звуците са... Сега, те може да отговарят с категорично да, съответно тук проследяваме генераторския отклик. Това е най-важният инструмент за взимане на решение, когато си генератор. Дали имаш отклик към предложението, което е отправено към тебе. Когато питам нещо момичетата, ако чуят да, аз знам, че те са много щастливи да го направим, ако така ми може, по-скоро не го правим и им предлагам друга опция, така че ги оставите те да ви навигират. В принцип, като че ли най-приятно е да си с генераторско дете. Манифестиращи генератори са подобни, но не точно, защото все пак Беатрис я виждам, тя си има от на Матиас. Само по себе си отглеждането на дете е битово изживяване и децата генератори вереят добре в добре изграден битовизъм с ясна структура. Моите не са спечели от лотарията големи. Да, по-проблемните деца, които трудно се вписват в този модел на битовия модел, са именно манифесторите, които искат да излязат извън границите на битовизма. Идва учителката и ми вика, чрез инициация. вижте тази баница, която е учебника. Да. А другите деца са прожекторите, които пък подлагат под съмнение цялата структура. Образователна система, да, всичко, това, което учат. Готов ли си да кажеш най-интересното? То всичко е интересно. Кога подкупваме децата си? Има ли смисъл да ги подкупваме? Ще ти дам ако... Сега, искам да ти обясня нещо. Егоцентъра. Също изключително важен център в Нямаме дизайна. двамата. Ние нямаме его. Ако детето ви има отворен егоцентър, т.е. той не е отцветен, това са децата, които обичат комплименти за поощряване. Мале, много им е важно. Не забравяйте да поощрявате децата и се сравняват и с комплименти. Да. Това вече е в несебето. Несебето, т.е. негативният аспект на отворения център като уязвимост е, че децата с отворен егоцентър обичат да се съревновават с другите в здравословни граници. Т.е. избират се битки, които най-вероятно ще загубят. Целта си да се докажат просто, точно да получат комплимент. Ако детето ви има егоцентър, тъй като егоцентъра се асоциира по-скоро с племенна енергия, правилният подход, когато детето се е закучило и не иска да прави нещо, е то да бъде подкупено. Напиши си домашното и отиваме да ядем самолет. Или ще ходим на кино. Или дори нещо по-древно. Да, тук става въпрос за сключване на сделки, защото племенната енергия обича сделки. Аз ще направя това, ако ти направиш еди с какво за мен. Тук комплиментите не работят толкова. Защото те това знаят са хора, си. които осъзнават стойността си и много добре, дори от деца се ориентират в материалния свят. А всъщност сделката... 30% са тези деца. По-скоро възрастни, но предполагам, че е applicable. Така че тук сделките може би ще вършат по-добра работа, отколкото поощряването с комплименти, когато егоцентър е дефиниран. Както в случая с Матиас, той има емоционален център и егоцентър, и когато емоцията засенче трезвата му мисъл и се закучи по смисъл на това, че не иска да прави нещо, което ние като родители искаме да направи, което е добре за него или за нас, в този случай е добре да предложите сделка на детето. Имам идея. Питайте ни въпроси. Следващото видео, тук що го измислих, нека е Q&A по това видео. Защото решихме все пак да сме по-збити, за да се завърти отдолу дискусия. Задавайте ни конкретни въпроси, за да може ние да ви направим така по-детайлно видео Q&A. Така че очакваме и следващото видео, но преди това пишете в коментарите. И експериментирайте. Human Design е експеримент преди всичко. Тествайте, приложете информацията, която ви споделихме, ако смятате, че тя би ви била от полза. И дайте един лайк на това видео.